Мъжкият ни национален отбор по волейбол ще получи спорта ни кара за представянето си през годината, съобщиха от Фондация Български спорт. За първи път от учредяването на наградите през 1992 година призът се връчва на отбор. Икарите за достойно представяне вземат световната шампионка в кану-каяка Станилия Стаменова и Денислав Коджабашев, а отбор на годината е националния ансамбъл по художествена гимнастика. Церемонията по награждаването е идния четвъртък. Тази година носителите на наградите са следните. За най-проспериращ млад спортист определихме Денислав Иванов, джудо, който стана световен европейски шампион за кадети. За проби в елитния спорт наградата получава Даниел Асенов, бокс, европейски шампион за мъже в категория 52 кг. Бокса тази година имаше доста успешни изяви и така в лицето на този състезател ние просто отдаваме дължимото на целия спорт. За впечатляващо представяне наградите получават Габриела Петрова на леката атлетика, която знаете, че предизвика доста сензации с участията си, европейска вице-шампионка на тройнскок, четвърто място на тройнскок на световното първенство в Пекин. Другият носител на тази награда е Антуанета Бонева в спортната стрелба с доста отличия през годината. Златен и сребърен медал на световната купа в САЩ, с квота за Олимпийските игри в Рио, европейска вице-шампионка на 10 метра пистолет, златен медал на пистолет пак от световна купа, златен медал от следващата световна купа. Достатъчно аргументи, за да попадне в тази класация. В категорията за достойно представяне попада Станилия Стаменова, световна шампионка на 200 метра кану и европейска титла на същата дисциплина, също от тази година. Ние просто можем да съжаляваме, че нейната дисциплина не е олимпийска, защото тя има великолепни изяви не само през тази година. Но да се надяваме, че на следващата олимпиада вече и това ще бъде дисциплина. И да се надяваме, че и тя ще продължи да се състезава до тогава, защото това е дълъг период от време. В категорията за шампионско дълголетие, където, знаете, попадат едни от най-големите български спортисти, хора с изключителна кариера, хора, които през годините са се доказвали и продължават да се доказват. И това не винаги означава, че това е края на тяхната кариера. Знаете, че има случаи, в които ние сме награждавали такива хора, които продължават да се състезават и разбира се, ние им го пожелаваме дълги години да ни радват. Тази година с това отличие ние награждаваме Владимир Николов, капитан на националния отбор по волейбол, за който формулировката може да бъде и много по-различна и да попадне и в други категории, но ние решихме, че тази е най-подходящата за него. За неговата изключително успешна, дълголетна кариера, за приноса му в представянето на отбора през тази година, защото той беше една мобилизираща, обединяваща фигура и за цялостното му етично поведение в спорта. За отбор на годината за втори път наградата получава отбора националния ансамбъл по художествена гимнастика, който тази година има сребърен медал на финала на два обръча и бухалки на турнира на Световната купа в Лисабон, сребърен медал в многобоя и бронзов на два обръча и три бухалки от световното първенство. И както вече стана въпрос, големия приз тази година за първи път в историята на наградите Спортен Икар решихме да присъдим на отбор. Отбора по волейбол, не за това, че е шампион, макар че ние го пожелаваме и всички отдавна искат да видим нашия отбор на върха, но този отбор беше нещо изключително. Тази година волейбола като цяло има страхотна заслуга за
така обединяване на нацията, може би. Всички гарнитури на националния отбор през тази година имаха много успехи. И младежите, и мъжете, дори в един момент едновременно. Два състава на отбора, както знаете, участваха на различни първенства. Едните в Баку, другите на Световна лига. Заради цялостното присъствие в живота на страната, отбора по волейбол, може би, е най-достоен тази година, за да получи тази награда. Големия приз спортен икар. Може би най-вече заради обществения отзвук, заради така социалния ефект, който има обединяващия, последователите, които спечели волейбола, благодарение на тези момчета от това поколение –